Хора, и честита нова година. Това видео вече трябва да се е дошло за празниците. Честита нова година и приятно изкарване на новата 2025. В този епизод ще играем Brawl Stars, като просто ще чилваме и ще си изпълняваме ето тези мисийки. Много близко сме до апдейта, след 2 дни, 3 дни. И да, нека да започваме с мисийките. И така вече влезнахме в игра. И нека да продължаваме. Имаме Франк, Поко, Бери. Аз съм с Леон. Имам мисия с Леон на Soul Showdown. Ще вземем малко Power с Cubes. Това Франк ще му влезна. Не. И много зле започваме. Надявам се да следващата игра да е по-добра. И нека да влизаме в следващата игра. Имаме Джин, Тара, Барли, Джеки, Роза, 8-bit, Биби, Макс и Бери. Аз паднах до Джина и мисля да го убия. Той се казва Леон. Може да си добър, може без Леон, но не е с Джин. Сега, тая тактика е много известна. Просто тая тактика ще направя. Пускаме клонинг и ставаме невидими. И сега го убивам. Пау. Вече сме топ 5, задължително. Топ 4. Къде има човек? Трябва да намерим човек. What? Това ще за малко да не убие 8-бита, сега отивам за Джакито. И вече сме шоудаун. Ще джъмпскайр на розата. Хоп, хоп. И първо място, хора. Първата ни игра и първо място. Оставят ни още 8 купи до Митик Стар дропа. Между другото, малко преди да почнем видеото, да се падна гъс. Това ще е сигурно да ще. И можете да забелязвате, че съм от нов акаунт. Да, миналия вече го няма. И ми е малко тъпо, но ще продължаваме още с Brawl Stars контента. Започваме с AFC Mobile контент и ще завършим годината с Brawl Stars. Пишете също дали искате някакви видеа на Brawl Stars, факти, митове. Дали искате да продължа поредицата в Minecraft, да играя с всякакви мини-игри. Да изиграваме абсолютно всички мини-игри в CubeCraft. Барето минус. Супер бари, направо. 10 000 IQ. Да щупим малко кутийки. Аз сега играя с ботове, защото Леона ми е малко купички. И аз затова играя с Леон. Как го лантафта гаджета ми. Къде ще ме убие? Пък тук става тройно меле. Аз ще се възползвам. Не. Аз ще прегрея. Добре, с шоудаун сме срещу примото. Къде обаче е примото? И отгоре му скачвам и просто това не го очакваше и го победих. Още 10 купи, изпълняваме 2 мисии. И сме 5000 купи, да видим какво ще се падне от Митик Стар дропа. Хоп! И 500 коиница. Аз както виждате имам си коина. Така че искаме PowerPoint. PowerPoint ще да е хубаво. Да ми се падат някакви. Сега имаме мисия на Gem Grab. Където не знам с кой ще играя. Може би ще играя с... Каква е картата?
Може би Dynamite ще е добър тук. И нека да продължаваме. Имаме Buzz Lightyear, Barley, те имат Ханк, Мейси и Честър. Тук има стени. Мога ли така да ги дебна от тук? Както и Барлито. Затова те брали, кои хвърлячите са добре тук. Като Ти, като Барли, като Спраут, като Yellow, като... Аз не знам. Други хвърлячи, които се сещате. Тук да оцелих никой с бомбата, напълно си схъбих ултимейта. Браво на Buzz Lightyear, той играе с лазер, което е добър вариант. Убих Честъра с бомбата. Ханкъш няма да оцели никой. Мейсито умира с бомба. Миналия път Честър беше да малко умрял бомбата, сега Мейси. Барлю... Не. Убиваме... Не, Барли уби Мейси. Не аз. Ханка детва от бомба на малко и той... Убил съм всички, когато са били на малко с бомба. Тук малко Барлито ме клъчва. Ще отпусна хил. Гаджет. Ще му да си пусне супера. Аз имам 8, не трябва да умирам. Отивам, че съм лаком бързо да взема още едно. И директно бомбардирам бомба. И побеждаваме с 13 джема. Да видим дали съм стар плеер. 7-0 съм, абсолютно. Имам 7 кила. Даже ме и лайкнаха, ако видяхте. XP добъри. Мога да апгрейда някакви герои на 7. Въпросът е, че аз искам да апгрейдна Едгар на 11 и ще съм хипертоксик, ама това е друг въпрос. Между другото, оценете ми акаунта за 3 месеца какво съм направил. Ето, и сега ще ви покажа яките скинове, дето имам. Ето тук. И на морката имам. И това са където имам скинове. За други май нямам. Да, други нямам. Това са единствените герои, дето имам скинове за 3 месеца. Оценете ми акаунтито. За мен това е доста стабилен акаунт за 3 месеца, 5000 купи. Някои хора за години имат 20 000, което аз не мога да го разбера. Аз ги правя тези 20 000 за една година. Опа! Франка идва. Вече спряха ботовете, спряха. Къде дойдоха истинските плеери. Сега между другото ще се кажа, че съм хипер нуб, ама не съм толкова нуб. Ела да ти оцеля, справата тук не Джордж. Справата ни контри. Ама справата наистина много сериозно ги контри. И ловата ни контри. Той справата контри, а ловата се възползва и взема джебовете. Докато Франк не влиза с невъзможния си за хелт спиране. Ще убил Спраут. Да, майк срещу Спраут. Буса уби ловът. Франк е горе. Бомбардирам. Бомба. Спраута долу. Дано ме стърпи да се справя. И побеждаваме. Това игра беше много накосан. Но благодарение на Бъз победихме. Аз съм 0-4, ама няма да коментирам. 12 рях Dynamite, 5020 купи. Фулнал съм, както виждате, както видяхте и Brawl Pass-а. Brawl Pass-а, нямам пари за Brawl Pass. Ако искате да си купя Brawl Pass, трябва да стигнем, което това ще е възможна цел. 5000 абоната възможно най-бързо, за да си монетизирам канала и да правя още по-хубави видеа. Така че, това зависи от вас. Пиши искате да направя някаква поредица просто. Това ви го казвам сигурно за трети път във видеото. Просто
трябва ми контент, трябват ми съвети, трябват ми съвети какво искате. За да мога да ви го заснема и да ставим много як клипче. Не се опивам, тук трябва да съм стар плеер. Чужо ме би по много гарен начин. Така, ще стънем някой. Покото. Умира Покото. Убих Покото, убиваме Нитата. Сега ще убия Джуджо, най-вероятно. Не убих Джуджо. До за момент да го убия. Много беше на малко. Добре. Убиваме Джуджото. Нитата ще бомбардирам. Хоп. И нищо не направихме. Нашия просто изкерим. Сега да видим Хайлинга. Аз съм на Хайлинга. И съм 6-3, съм стар плеер с 6 кила. Останаха ми още 2 кила. И спирам с мисиите. И просто вече ще цъкам някои бравари, дет на кефет. Между другото, за феновете на футбола, ако не знаете, аз съм фен на Манчестър Сити. И съм много радостен, вчера бихме Лестър. И най-сетне направихме някаква победа. Пишете ми, имам идея за Q&A на тези 20 абоната, които направихме, за което много ви благодаря за тези 20 абоната. Напрете нагоре. И да направим до края на другата година. Искам да направим моите желания с 100 абоната. А най-голямата ми цел в YouTube като цяло е 10 000 абоната, която може би ще направя след години. Но това е най-голямата ми цел. Тика умира. Кой друг трябва да... Ларито ще го кучна. Заради Ларито в момента живее само заради мене и заради себе си. Отивам да помагам. Крайно време е да помогна. Убивам Тика. Миснах си бомбата. Не знам дори защо си хвърлих бомбата. Примото ме иска. Дали ще ме получи. Примото джумпа. Това е опасно. Примото. Не. Примото уби Лори Антвори. Убивам Тика. Убиваме Бен Тика. Обаче аз убих Тика. Тази игра не ми харесва. Трябва бързо да убием. Примото умря, let's go. Сега трябва да убием Тика. Убих Тика. И сега просто не му позволявам на примото да идва към Лори Антвори. Както и на никой не му позволявам да идва. Не бе, Лори, помогни бе. Браво, Лори. Давайте, убийте примото, убийте и Тика. Убих Тика. И победихме много на косъм, но победихме. Лорито изкерим. С 5-1 съм 7-3. И се изпълняваме всичките мисиите. И стар да отворим. Рер. Сега отворих един митики от... Там ми се падна ето този приятел. Какво да подсъкаме? Ще подсъкаме малко с... Примо. Да го направим 15 ранг на Броуъл. Остават ми 3 купи да го направя буквално. В миналия акаунт целта ми беше всеки броуър да 15 ранг. В този ще е така. Всеки броуър трябва да е на поне 280 купи. Вече по новата система. Или на 300 ли беше? Не, 280. Вече 15 ранг, вече е 280. Което е малко по-лесно за стигане. Вече тези играчи, които винаги са се борили за всеки броуър 15 ранг, ще го достигнат много по-лесно. Аз се вхвърлям и пасвам топката напред. Не пасвам, изчистваме. Но те много лошо ли притискат и аз
вече трябва да направя нещо по въпроса с тези 10 000 хелт. И отивам право напред. Роналдо. Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо пропуска, дами и господа. Обаче Гарет Бейл нищо не направи. Карим Бензема отива напред. Помагаме на Карим Бензема. Като Гром нищо не оцели. Така ли, оцели. Кристиано Роналдо за малко да убие няколко човека. За малко. Между другото, оценете ми скина на например от 1 до 10. А не, това боли. Уби грома. Пасвам към Карим Бензема. Карим Бензема ще вкара ли? Не! Не заслужава 2.25 Карим Бензема златната топка. О, той ме видя. Ама грома не ме видя. Роналдо сцепва, дами и господа. И Роналдо вкарва. Кристиано Роналдо. Вкарва, бе. Не, как изчисти топката. Лионел Меси. Неймар ще вкара ли? Неймар вкарва, не. Неймар вкарва с неговите невероятни финтове. И обаче Кристиано Роналдо се е задействал и Роналдо вкарва и в добавеното време. И аз съм 5-5, но не ме интересува 15 ранг. Ел примерно. Следващия, който ще правим 15 ранг е именно Дарио, защото той е и той е много близко и е само на една победа. Между другото, кефи ли ви? Новата записвачка, с която записвам, оценете от 1 до 10. Чувам ли се по-добре? Като цяло по-добре лез път. Така. Имаме Бери срещу нас. Имаме и този Бъс Лайтиер. Бъс светлина година. Аз дарявам се, супер се, бих искал да направя колаборация с... И аз не знам да съм честен. Искам да направя Brawl Stars колаборация с MrBeast. Искам колаборация с MrBeast. Много игри направих колаборация с MrBeast. Въпреки че в момента има много спорове с него. Което разбираемо да не правят още много игри с него колаборация, но просто... Или просто може да направят колаборация, както направиха с ПСЖ, надявам се. Искам да направят колаборация с някой друг отбор. Те ПСЖ са им дали 200 кента и са готови. Те просто... Манчестър Сити също може да направят колаборация. Искам ПСЖ... Аз пък ПСЖ. Манчестър Сити колаборация. И да има скин на Халанд, на кой най-високия бравар, някой от високите браварчета. Да е Халанд. Или Фолден. Абе да има някакъв... За първи път да вкарат футболист в играта. Не само скин да самия футболен отбор, самия футболист като скин. Да или кой си герой. Ще изглежда много добре. Дали ще вкараме? Оп! Вкарахме. И побеждаваме и правим още един 15 ранг. Днес. Омага. Имаме още тук някакви койнове. Вече имам толкова много койниц. Добре хора, палеше от пен. Палеше от видеото.